Здравейте хора, сега ще видим какво няма в магазина, който аз точно тук работя. Ето ги бисквитите, ето ги соковете, като виждате всичко е тук наредено. Така. Нали се? Това ли ти беше тази бизалка? Да стои тук в турбите. Какво ще го направя? Да! И така. Хора, нашия клип мисля, че го развалиха. Защото нямам батерия. И това трябва да си взем близъкът. Това е уко. Хората, 24 часа да направим нещо страхотно. Трябва да излезем вънка. Валим. Дали валим? Да, жената ми казва. Даде! Много малко, тя ми няма да прясно. Или ако гледаш това видео, благодаря, че направи такова страхотно видео.